нашите мартички, мартичка специална за Ефелата кула. Вече сме на най-високото на Ефелата кула. На най-високото. Златистето е хотела на инвалидите. Поговора още по-далече. Това е реката Сена. Да. И Пенка ще слага мартиничка на Ефелата кула. Ще завържа. Така. Така. Що сме 19 март. Бързи два пъти. Това е от самия За късмет. Като излезни човек и вижда нашата мартиничка от България. Юху! Мони, Каква радост. върни за татенци. Ала. Чакай, аз съм тук. Чакай да се обърна да видим. О, вижда се нещо. Малко по-нагоре. Така. Точно така.